ДПС желаят ли? Както си спомняте, сега на 27 октомври евроатлантическата част от тази пленарна зала прие решение, с което възлага на правителството и на Българската народна банка да се предприемат действия за ускоряване на присъединяването към еврозоната, т.е. на унищожаването на 142-годишния български лев, една от най-старите и стабилни съвременни национални валути към настоящия момент. Учудващо е обаче, че повече от един месец след това, тук в Народното събрание не сме чули за никакъв напредък в този процес. Възможните обяснения са две. Първо, или отговорните институции не са свършили нищо, или второ, работят по темата, но в пълна непрозрачност и задкулисни разговори и решения. Нещо, което едва ли би изненадало, който да било в тази зала, пък извън нея. Защото второто, уви, беше характерно за една друга епоха и друг политически режим, който уж би трябвало да е отречен отдавна. Скандално би било, ако от народните представители от обществото като цяло се крие информация за една тема, която ще засегне, удряйки пряко в джобовете милиони български граждани и целия български бизнес, на практика няма да има незасегнат българин. Тема, свързана с потенциална загуба на една от последните частици за пазен национален суверенитет в цялата вече почти 14 вековна история на България. В тази връзка имам съвсем конкретен въпрос. По време на дебатите в пленарната зала на въпросното заседание на 27 октомври, поканения тогава тук управител на БНБ ни разказа, че една от най-спешните предстоящи задачи, в това число за правителството, разбира се, ще е, цитирам, меморандум за разбирателство с Европейската комисия за производството на национални евромонети. Много важен приоритет. Пак цитат от тогава. Подписването на меморандума позволява да се конкретизира графикът за бъдещите евромонети на страната, в това число да стартира процес по избор на националната страна на евромонетите и да стартира техническата подготовка за отсичането и производство на тестова серия с национални евромонети. Много важен приоритет. Понеже управителя по правило на БНБ не може да бъде поканен тук на блицконтрол, питам заместник министър-председател, един от водещите евроатлантици на служебното правителство, следното. Докъде стигна подготовката на този меморандум и кога негов проект ще бъде представен на Народното събрание? И смята ли правителството да скрие от народните представители, от обществото, какво съдържа този меморандум и какви евентуално ангажименти се ангажира да поеме страната ни, както вече видяхме, че се крие анализа за ползите и вредите от въвеждането на еврото в България. Липсата на прозрачност по този процес, до сега демонстрирана от служебното правителство, ни връща към практиките на комунистическото минало. Или, ако не вървим чак толкова назад във времето, по-скоро в историята на практиките на управлението на ГЕРБ и така нареченото МВРО до преди две години. Уважаеми господин Костадинов, благодаря ви за въпроса. На първо място не смятам, че има нещо, което е скрито и не смятам, че бездействаме. Напротив, от решението на парламента до сега са извършени стъпки, които са регулирани в националния план за въвеждане на еврото, който е официален документ, той е достъпен, той е на страницата на Министерството на финансите, той беше приет от предишното редовно правителство. На базата на решение на предишното редовно правителство и на мандата, дадени след решението на парламента, ние продължаваме всички тези стъпки. Някои от тях са добре известни обществено. Например, беше финализирана комуникационната стратегия, която ще обясни всички тези процеси, за които виждам и вие имате някои неразбирания и се радваме, че в момента всички министерства ще комуникират с бизнеса, с малките и средни предприятия, с гражданите, какво ще се случва, когато страната ни влезе и преди да влезе в еврозоната. Министерството на икономиката, например, вече започна такова допитване до бизнеса, как този процес ще им се отрази, какви разходи ще има върху тях и как държавата може да адресира евентуални рискове. Знаете, че аз винаги съм бил открит и съм казвал, да, рискове сигурно има и държавата трябва да се свърши работата и институциите отговорно да подходят към тях. В същото време беше публикувана и за обществено обсъждане концепцията за бъдещия закон за приемане на еврото. Той ще бъде прият в даден бъдещ парламент или когато вече нещата са в крайната си фаза, но той трябва да бъде предварително разработен, за да може да има относителна правна сигурност, банките да знаят какво ще се случи. Общата му концепция беше публикувана преди няколко седмици за обществено обсъждане. Получихме различни видове коментари и Министерството на финансите движи този процес. На конкретния ви въпрос. Аз лично не мога да отговоря защо. Защото Министерството на финансите е водещата институция по
тази тема. Тя директно говори с Европейската комисия. Знаете, министъра на финансите участва на ЕКОФИН, това е срещата на финансовите министри, където присъстват и Европейската комисия. Те разговарят и водят всички въпроси по отношение на техническата помощ, която страната ни ще получи от европейските институции, за да се случи този процес по най-добрия възможен начин. Зададохме два въпроса. Единият беше доста общ. Не получихме отговор. Сега зададохме втори въпрос. Доста конкретен. Пак не получаваме отговор. Господин Пеканов, аз не мога да разбера в качеството на какъв присъствате тук. Случаен зрител, гледате отблизо какво се случва в пленарната зала. Зададохме въпрос за анализа. Казахте, че всъщност не сте длъжен такъв анализ да ни предоставите, макар че сега няма да ви чета цялото постановление на Министерския съвет номер 168 от 3 юли 2015 година за създаване на Координационния съвет. Вътре в него, в приложенията член 10 алинея 1, задължително е записано, че вие трябва да направите, т.е. Координационния съвет, на който вие сте съпредседател, трябва да направи такъв анализ за ползите и вредите. Вие преди 45 минути от тази трибуна казахте, че не било задължително да има анализ на ползите и вредите, т.е. ние ще вземем решение за въвеждане на еврото, без да знаем какви са ползите и вредите. Това е абсурдно. Или не го разбирате и нямате представа това, което говорите, или лъжете. Едно от двете, не знам кое. Сега по отношение на това, което ви питах конкретно. Изключително ясен и точен въпрос. И вие казвате ми, не мога да ви отговоря. Ами като не можете да отговаряте, подавайте си оставката тогава, очевидно не се справяте с задачата. А що се отнася до тези въпроси, които казахте, че ще коментирате тепърва с бизнеса, ще ли се да говорите с представителите на българските предприемачи, за това как щяло да им се отрази приемането на еврото? Ние виждаме, че вече почвате да работите. Обаче какво точно разбирате под български предприемачи? Кръга Капитал, Дневник и другите медии на Фондация Америка за България? Това ли е българският предприемач? Видяхме, че правите вече удобни конференции, на които си говорите един на друг колко е хубаво въвеждането на еврото. Утре има протест в София от 12 часа. Аз ви каня на своя ред. Елате на този протест да си поговорите с хората. Айде да видим дали имате толкова смелост и мъжество. Ще отидем пред Европейската комисия. Вашите приятелчета там отказаха да дойдат. Поканихме ги официално на среща. Оказаха се много ангажирани. Голям труд кипи в Европейската комисия. Въпреки всичко, ние ще отидем пред сградата. И ще покажем ясно и категорично, че българският народ не желае въвеждането на тази валута, защото ще унищожи българската икономика, ще унищожи спестяванията на гражданите, ще унищожи българската държавност, за която ние от Възраждане мислим, а вие очевидно мислите само единствено как да унищожите.